Тък му погледнах статистиката и видях, че в посрещане доста са на затруднили. Доста, горе-долу добре сме, но нашия сервис не вървеше така както трябваше. Доста грешки направихме и ние. Трябваше да излезем по-стегнати заради следващия матч, който е в Пазарджик. Това, че Жулен Георгиев отсъстваше от този матч, оказа ли своето давление? То винаги ще го кажа. Той беше една фигура от нашия отбор, която беше водяща. И ще се опитаме да го заместим, нали, с Петър Христосков или Мартин Мечкаров. Иначе се получи така взаимодействието ме в отделните зони, но като че ли много от атаките нашите бяха отразени от техния блок? Да, и явно не бяха разучили добре. Не знам, не мога да преценя сега. Трябва да гледаме матча. А какви са ни шансовете според теб в Пазарджик? Смятам, че ще направя добър матч. Ще стане, мисля, че няма да е 3 на 0 или 3 на 1 за някой двата отбора. Мисля, че ще стигне до 3 на 2. Самочувствие определено не ми липсва. Имам самочувствие, но нямам игрови опит, което до някъде ме притеснява. Но момчетата ме подкрепят вътре в терена, дават ми криле, така да се изразя. Ентусиазиран съм, имам желание и амбиции. За напред ще дам пак всичко от себе си, за да покажа това, което мога. Понеже днес наистина не съм доволен. Какво му е на Жулента ни игра в този мат? Да обяснявам на аудиторията, ще бъда кратък, няма изпадам в анализи, тъй като не съм медицинско лице. Контузия, която не му позволява към този момент да тренира и да играе. За съжаление, пак напреследват такива контузии цял сезон и се надявам той да се оправи по-скоро. Кога ще се оправи, аз не мога да дам никакви срокове, тъй като чакам едно компетентно мнение на лекар от София, който да потвърди или неговата лоша диагноза, или да каже, че има някаква светлина в тунела и той може да се възстанови, но вече за коя фаза на шампионата, дали в плейофите или по-рано, не можем да кажем на този етап. Ами да кажем за днешния матч тогава, доволен ли сте от представянето на Христосков, да кажем, който замени Жулен Георгиев? За днешното представяне изцяло важи максимата, грозна победа, но важното е, че постигнахме то 3 на 0. Значи единствено съм доволен от резултата. Играхме слабо, но може би на контратака играхме слабо. Не си отиграхме по най-категоричния начин перфектното посрещане, което имахме. Христосков не се включи добре, за съжаление. Може би това му натежа, че трябва да понесе отговорността на поста диагонал, на който, знаем, Жу няма смяна в България на този етап. Не му се сърдя на момчето, нормално е, тъй като през целия сезон той тренира и за посрещач, и за поста диагонал, и това може би до някъде му оказва влияние и го разконцентрира и не е толкова, нали, внимателен на един пост. Друго е да тренираш на един пост, друго е на два поста да тренираш. Така че неговото представяне е задоволително. И да попитам, с какво ни затрудниха Черно море? Мисля, че Черно море не са не затруднили толкова много, колкото ние самите допуснахме елементарни грешки. И това нещо започна в един момент да тежи на психиката, започнахме да се притесняваме да не стане така, да не вземат гейм, не дай се Боже, е матч. Може би имаха на момента много добра атака от тяхния диагонал, Стефан, който го поздравявам, че той традиционно играе добре за Черно море и ни съответно се готвихме най-добре за него. Знаехме какво следва след неговата атака, така че успяхме да противодействаме на точните моменти. Сериозна среща предстои сега във вторник, то почти няма време за нищо. Единственото време, което има от тук до мача, е да се възстановим добре, да пътуваме в що горе добри условия, да няма зимни условия и да се надяваме там да проведем една тренировка, в която може да си кажем някои неща за предстоящия матч и да се надяваме на едно по-спокойно представяне в самия двубой. Не успяхме. Сега, като погледнем резултата, във всички геймове до 20 точка водихме в резултата. Въздух беше и втория гейм, в който след 22-23 точка водихме. Но опита си е опит на отбора на Добрич. Не направиха кой знае какво, но направиха достатъчно за да ни победят. Сега не е нужно да коментираме в един отбор като Добрич, кой е един Маринков, кой е един, да кажем, и Енков, който раздвижи доста играта, въпреки че отсъстваше основния диагонал на Добрич.
те играха по начин, по който да ни победят 3 на 0 и то на базата на опита и така възможности, които имат. Аз като казах, очаквах съпротива, имах предвид, че Черно море тръгна с доста големи амбиции в началото на шампионата, а сега сте дори извън зоната на плейофите, от тая гледната. Не знам откъде имате тая информация. Нашата амбиция беше да се създаде един перспективен отбор. Но никога не сме коментирали неща за класиране на меса в плейофите, защото просто реално са такива, че ако ги коментираме, това ще бъде нещо нереално. Стефан Иванов доста вдигна качеството на игра във вашия отбор. Имайте направи, че той е 19 годишен. Това му е първи сезон в Суперлигата. Да, изключително помогна в първенството. Но край на край ще виждате, че след 22-3 точка се изреждаме почти всички да сгрешиме и оттам губиме ситуации, геймове и матчове. Но не мога да бъда недоволен, защото мисля, че бяхме един, въпреки че загубихме 3-0, бяхме един равностоен опонент на отбора на Добрич. Да, 3-0 е резултата, но поглеждайки точките, не мога да се сърда, да бъда недоволен на това, което показах.